Здравейте! Надявам се всички сте добре. Днес съм решил да поговоря за една тема, която според мен е доста важна. Естествено за всеки моторист. Как да запазиме слуха си в добро състояние и защо е необходима протекция за ушите ни, най-общо казано. Пия си аз тук едно кафенце и ще поразмишлявам на този въпрос. Надявам се да бъде полезно за някой. Като цяло ние се излагаме на шум в ежедневието ни, без да осъзнаваме изобщо. И това е част от живота ни, няма как да го избегнем, но е добре да знаем все пак какви шумови има и кои може да ни навредят, да увредят слуха ни, да ни причинят неудобство. Нивата на шума се измерват в децибели. В границата от 0 до 75-80 децибела ушите ни се справят, но средното ниво на шума при мотоциклет варира естествено спрямо скоростта, с която се движим, като например една скорост от 100 км в час, шума от вятъра, който се получава е средно около 95 до 105 децибела, което е доста над здравословните нива. Средното ниво на шум при мотор по магистрала е около 103 децибела. Тук е момента да разгледам и данните, които предоставят от OSHA или Occupational Safety and Health Administration. Техните стандарти са както следва. 85 до 95 децибела не е препоръчително повече от 8 часа да са изложени. 100 децибела вече е време трайното, в което може да бъдем изложени около 2 часа. Доста по-кратко. При 115 децибела го дават около 15 минути. Както вече споменах, средното каране на мотор по магистрала е приблизително 103-105 децибела, така че правете сметка. Това означава, че най-много около 30 минути можем да бъдем изложени, без да си навредим. Загубата на слух е перманентна, натрупва се с времето и просто няма как да си възвърнем загубения слух. Може да е внезапна, от нещо сериозно, някакъв сериозен шум, експлозия. Или постепенна, с времето, както при мотора се случва. Може да бъде временна или постоянна загубата на слух. Може да засегне едното или двете ви уши, ако едното ви ухо е подложено на стрес, а другото не е. И дори без да си давате сметка, вие може да имате някакво увреждане на слуха и да се затруднявате да чувате. Още примери за най-различни шумове са стрелбата с оръжие, слушането на музика до дупка с слушалки, използване на различни инструменти, резачки, косачки. И така, за да обобщя, здравословните нива на шум са около 75 децибела и по-малко. От 85 децибела нагоре нещата не са вече окей, не са добре за ушите, а нивото на болка настъпва около 120 децибела. Ще приложа някои илюстрации, с които да илюстрирам тия 120-140 децибела, къде се срещат в нашата среда. Едно много неприятно, не знам дали е заболяване или е някакъв симптом, но това е тинитуса. Може да напишете тинитус в Google и ще разберете за какво става на въпрос. Някои усещат постоянно пищене в ушите, шум в ушите. Изключително неприятно, не е добре да стигаме до там. Няма значение каква каска или слюда използвате, няма значение колко ви е тих мотора, тъй като тези неща са причинени от шума от вятъра и свистенето на вятъра при високи скорости. С времето просто без да усетим, това увреждане на слуха се натрупва и започваме все по-малко и по-малко да чуваме качествено. Hey, hi, what's your name? My name's Bob Fibber. Bob, what do? I'm in artillery. Thank you, Bob. Can we play anything for you? Anything, just play it loud, okay? И така, приятели, какво направих аз? Взех си едни тапи за уши. В началото, се отнесах и аз така с недоверие. Викам си, какви тапи ще слагам, защо трябва да се занимавам, наистина ли толкова много се уврежда слуха и така нататък. Но в интерес на истината, след като карах няколко пъти
по няколко часа с висока скорост по магистралата, наистина този шум, който се образува от вятъра, е много неприятен. И така, замислих се, проучих, реших просто да тествам и да дам шанс на едни тапи, които са предназначени специално за мотоциклети. След малко ще ги разгледаме, но наистина съм очарован от ефекта им. Най-чести извинения и оправдания на колеги на мотористи да не използват такива тапи за уши са от сорта на мотора ми не е шумен, защо са ми тапи за уши. Карам с full face каска. Не чувам трафика около мен, не си чувам Bluetooth или музиката, ако сложа тапи за уши. И аз имах тези опасения, но ви уверявам, че с некакви да е, а мототапи за уши, които са си предназначени за филтриране на шума, с тях всеки едно от тези дейности може да се прави без никакъв проблем. И другото, което е, колкото и да е шумен или безшумен моторът, това няма никаква пряка връзка с увредата на слуха ви, тъй като всичко това идва от шума от вятъра и свистенето, като се движите с мотора, а не от шума на гарането. Това, че карате с full face каска е много хубаво, само че каската по изследвания предпазва едва от 3 до 5 децибела, което е крайно недостатъчно. Относно това, че не се чува трафика около нас, това не е вярно. С специализирани мототапи за уши се чува и то добре. Не си чувам Bluetooth или музиката. Само малко е спорно дали трябва, докато се кара мотоциклет, да се слуша музика. И аз го правя, признавам си. Естествено, не я увеличавам на макс, нали? И другото, което е, че тези тапи за уши, които филтрират кофти шума, всъщност правят така, че вие да чувате Bluetooth-а си още по-добре. Така че не се притеснявайте за тези неща. Решението е да си купите хубави тапи и да почнете да ги използвате. Естествено, аз също не ги използвам на всяко каране. Сега ако отида до някъде да се разходя по кафе в града, примерно, не ги слагам. Но ако излизам продължително някъде на разходка, трипче до някой друг град по второкласен път, надълго, по магистрала и така нататък, ги слагам всеки път. Какви тапи имаме за мотоциклет? Имаме от ефтини тапи, които са от нещо като неопрен пяна. Те не са окей, първо не филтрират достатъчно вреден шум, по-скоро изолират тотално и почти нищо не се чува с тях, което не е окей. Също така не са издръжливи, потът ви се в ушите, не са издръжливи като материал, трябва често да ги сменяте и така нататък. Предимството е, че са ефтини, но според мен това нещо не е ефективно за каране на мотоциклет. Има такива по поръчка тапи, които са къстъм, които не са лош вариант, само че не съм сигурен дали не излизат твърде скъпо. Някои хора са с нестандартни уши, ушите канали, ушни канали и така нататък, или с проблем с ушите, и тогава могат да си поръчат или да им се изработят специални къстъм тапи, за да им вършат по-добра работа. И стигаме до мотофилтърните тапи, на които и аз съм се спрял и съм си купил един от вариантите. С тях се чува добре, може да си слушате Bluetooth-а, може да чувате трафика около вас и свалят доста децибели. Много е важно тапите, които си купите, да са ви най-напред удобни, да не падат, т.е. да са точния размер, да са качествени, така че да не ви причиняват неудобства, потене и така нататък, и да са за дадената цел. Сега, ако примерно сте състезател и карате на писта, там шумовете са доста големи и едни тапи са подходящи за този тип каране. Други тапи са подходящи за турари, за пътешественици, изобщо за каране извън града. И така нататък. Трябва да си вземете тапи, които да са за вас, които да ви вършат работа. Моят модел от тапи, които аз си купих и от които съм изключително доволен, това са ето тези тапички на Alpine MotoSafe, като моделът е Tour за пътуване. Просто аз това правя, аз пътувам, аз не карам на писта, иначе има и Race вариант, както и Pro вариант. Между другото, ако имате малко повече възможност,
Купете си Pro или Race, тъй като те са с още по-голяма протекция. Но аз съм доволен от тези. Вършат ми идеална работа. По спецификация, някъде тук ще сложа да видите спецификациите. И също така знам, че намаляват децибелите с около 17 децибела, което не е никак лошо. Ако мотора ви средно прави около 103 децибела шум, минус 17 децибела, се приближаваме доста добре към сейфти зоната, така да се каже, и което пък дори да не е сейфти, ви удължава времето, в което може да карате. Дават ги за около 100 употреби, което според мен може би са повечко, пък и ако не ги употребявате всеки път, ако не пътувате постоянно, ще ви издържат доста време. Ето ги самите тапички. Ето това представлява. Това не е силикон, отново е мека материя, но не се поти. Отпред имаме дупчица, а отзад е това нещо вътре е филтърчето, което всъщност филтрира вредния шум. Може да ги поставите лесно, има си вътре ето това нещо. Самата тапичка се поставя в него, пъхате я в ухото и я завъртате и тя застава. След което, като свършите карането, искате да ги махате, се издърпва, това нещо стърчи от ухото ви, фащате го и издърпвате тапичката. Това е. Ето колко е голямо пакетчето, има си кълъвче. Може да си го ползвате дори за ключодържател, може в джоба, където искате. Не тежи нищо. И така. Аз продължавам си допия кафето. Пожелавам ви хубав ден и бъдете здрави. Използвайте протекция за уши, когато карате мотора си. Чао!